Здравейте всички! Днес, както виждате, хора, днес играем в Малек, какво ще да кажа. Гарес Мод 13, втора част. И днес просто искам да се позабавлявам. Знаете, че не игра за първи път. Така. Сега само да си вземем гуми. Гуми къде имаше, бе? Лъжи, руда, лава, балон, ама фъга. Къде са гумите? Трябва ми 4 гуми. Еро. Опа, оп. Завари. Какво става? Какво става? О, стига. Забори. Gravity gun. Gravity gun. Oops. I'm sorry. Problem? No. Okay. Ей, как си бък? Много яка игра. Много яка игра. Нищо, че игра с 7 FPS, като се снимам. Кой ме убива? Помощ. О, за малко. Станах на 99. Тази игра изключително много кефи. Мога да направя туториал как да се изтеглите. Супер лесно е, щом аз съм успял. Вие не може. Да не можете. Мускул. И сега ще видите какво ще направя. Бум. Добре. И сега. Добре, това не е толкова яко, колкото си го мисля. Тук сега. Какво ли мога да направя сега? Ето така. Ще се кача на това. Ще си взема балуни. Не, чакай. Сега ще се върна, след като построя нещо много яко. Кой лети? Аз летя. Им посля, че ще падна. Ще умра. Трябва да ми нещо, това е сега много! Останах на 89 и не умрях. Не. Добре, това е хубаво. Мотор. Да се... Мускул. Да се вземем електрически мускул. Добре, чакайте. Сега... да. Ау! Защо? Гадно. Аз трябва да се мърдаш, бе. Ще видиш. Ще спреш изведнъж.
Аз още снимам и не съм усетил. Така. И да, хора, вижте какво стана. Абсолютно нищо. Много балони, но абсолютно нищо. Това трябваше да полети. Да. Кога правим? О, динамит! Hello, my friends. Hello, my friends. How are you? Добре. Хора, надявам се да ви е харесало. Аз бях Готиния.